Да гледате те, бе. Камъни. Да мине по-отляво. Сериозната излиза от тук е. Ще излезе кое ми Янко от там, той. Ти нормален ли си? Аз там ще взема като котка, бе. Абе. Сега ти ще мине, Аз... Аре, събре! Гледай сега голфа го прави. Сега като пусна, гледай какво прави сега. Аз му казах, бе, от тук ще се върне той, от тук ще излезе назад. Ще излезе. Той от място не може... Ще излезе кое ми Янко. Кара само чупа да чуке, проси. Ама той е ташагова човек. Ей! Ти с твоя голф по-можеш да минеш там, отколкото той се стои Паджиро. Той виж къде ще остане сега, виж Аз ще го дърпам, аз имам въжила. Не може оттам да тръгнеш на никъде. Ти виж оря, къде чакай, бе? Ама той не може да излезе горе, бе, какво чакай, бе? Не може. Ето гумите хубава, бе, ти го псива. Ба ти от цялска вода. Виж къде се забие. Много просто са, бе. Ще се обърне. А? Не е трудна работа, проста работа, те са ненормални хора. Събре! Ага. Сега ще го джасне вече и виж кой ще стане сега. Трябва да го засиля, човек. Не може, бе. Оттам не може да излезе нагоре, бе. Тук трябва да излезе на бързите, бе. Край? Излезай.